За мен това беше изключително голямо изпитание. Аз вече бях избран за президент на България и бях стъпил официално в длъжността президент. Хората протестираха за пропиляното време, за липсата на реформи, за липсата на ясна политическа ориентация, за това, че българската комунистическа партия, вече преминувана като българска социалистическа партия, продължаваше да претендира, че е единственият субект, който може да изведе България на правилния път, след като 45 години беше водила същата тази страна в погрешната посока. На 10 януаря се стигна до голямата ескалация, хората обградиха парламента, на мен ми се обадиха и аз, когато отидах веднага там, видях парламента обграден от гневни хора. Това, което те желаеха, е да свалят правителството на Българската социалистическа партия, нещо, с което БСП решително не се съгласяваше. Аз бях изцяло на страната на тези хора с душата и с сърцето си. В същото време, като избран вече президент, схващах много добре рисковете, пред които е изправена нашата страна. Ако тези демонстрации прераснаха, не дай Боже, в кръвопролитие, ако се стигнеше до непредвидим край, ако някой беше запалил два автомобила, беше чупил три витрини и така нататък, това щеше завинаги да отдалечи България и от членство в НАТО, и от членство в Европейския съюз. България нямаше да бъде субект, с който да се преговаря спокойно. И затова аз призовах хората да се въздържат от всякакви вандалски действия. Струва ми се, че моята реакция имаше някакво въздействие. Тъкмо по това време бях на върха на своята популярност. Бях току-що избран за президент. Независимо от това, все пак парламента беше атакуван, слава Богу, с минимални щети, с много ограничени щети. Но това, което казах и тогава в обращението си пред хората, след като приключиха събитията, беше, че парламентът всъщност е сграда, която е изградена с вар, с тухли и така нататък. Проблема е, че доста преди да бъде накърнена целостта на тази сграда физически, беше накърнен духа на българския парламентаризъм. Това беше голям проблем. Слава Богу, хората, които бяха обредили парламента, голямото мнозинство сред тях, вероятно имаха и чувство за отговорност, силно чувство за отговорност. Още тогава бях съвсем наясно, че твърди вероятно и сред тези хора, изразяващи своя справедлив гняв, може да има и провокатори, най-вероятно имаше провокатори. И че с тази провокация те целят точно той да дискредитират моето президентство от самото начало, а и да дискредитират поддръжници си на демократичния процес в България. Да кажат и в България, и пред света. Ето вижте хулиганското лице на тези, които искат страната ни да стане член на НАТО и на Европейския съюз. Точно това иска да предотвратя. Освен, че бях избран президент, аз съм и юрист. Съгласно Конституцията на България, при подадената отставка от страна на кабинета на Жан Виденов, аз трябваше да връча мандат за съставяне на ново правителство на най-голямата парламентарна сила, това беше БСП. Знаех добре, че връчали им такъв мандат, този мандат трябваше да се гласува в парламента. Там в парламента те имаха, повтарям пак, абсолютно мнозинство, т.е. гласуването щеше да отнеме 3 до 5 минути. Един нов кабинет на Българската социалистическа партия не просто отдалечаваше България от целите, които аз бях поставил като президент. Членство в НАТО, в Европейския съюз, решителни реформи, скъсване с посткомунистическото бездействие, отлагане и протакане. А даването на мандат на БСП, според мен, можеше да има непредвидими последици по отношение на демонстриращите по улиците хора. Не забравяме, че протеста беше повече от един месец. На хората вече им беше дошло до гуша. На всичко отгоре беше посредата на зимата. А търпението на всички беше на изчерпване. Страхувах се, че тези протести наистина могат да ескалират и да се стигне до непредвидими последици. Затова аз бях категорично против нов мандат и ново управление на БСП. Тук ще ви открия една тайна. По това време посланниците от НАТО и от Европейския съюз направиха една среща с мен и доста предпазливо, разбира се. Ми казаха, че все пак аз трябва да спазвам Конституцията и че е редно да се даде мандат на Българската социалистическа партия. Че ще бъде доста сложно за един току-що избран президент юрист да наруши Конституцията. То, аз бях изправен пред най-тежката ситуация в моя живот, по всяка вероятност. И аз като президент поканих представителите на БСП и им връчих тъй наречения проучвателен мандат. Поручвателен мандат означава в рамките на една седмица те или да ми донесат пълен състав на кабинет, или да се откажат от мандата. При връчването на този поручвателен мандат казах пред всички камери на български журналисти: връчвам ви мандата с ясното желание, че не желая той да бъде изпълняван, защото е против интересите на България. Дадах
поне 5 интервюта в този период, че БСП трябва да се откаже от мандата. Т.е. аз оказвах силен политически натиск. Едно от интервютата го дадах от Брюксел даже. И пред европейски журналисти. Да бъда честен, БСП към този момент не беше съвсем единна. Вероятно имало кръгове, които са си мислили по-добре ужасен край, отколкото сдаване на властта. Но със сигурност, дори в ръководството на БСП имало хора, които са схващали драматичността на ситуацията. Това беше голяма отговорност. Те не можеха да поемат такава отговорност. От друга страна, те не можеха да си представят да сдадат властта без бой. Някак си вкоренено в тяхното съзнание, в тяхната история, че власт се взема с бой и се дава само с битка и с жертви. В края на седмия ден представителите на БСП пристигнаха и носеха папка с готов кабинет. Имах две възможности да приема тази папка, след което веднага да я внеса в парламента. И там парламентарното мнозинство на БСП да гласува нов кабинет. Тоест да се случи това, от което аз страхувах най-много. И тогава взех едно решение, което беше на ръба на моите конституционни правомощия. Отказах да взема папката и свиках консултативен съвет за национална сигурност същия ден. Очакванията ми бяха, че на този консултативен съвет представителите на всички политически сили извън БСП, а вероятно и самата БСП, ще разберат драматичността на ситуацията, пред която сме изправени. Всъщност това се и случи. На този консултативен съвет главният секретар на МВР от квотата на Българска социалистическа партия доста коректно, аз го помолих да докладва, каза, че ситуацията е вече почти неуправляема. И че никой не може да понесе отговорност какво ще се случи, ако се състави нов кабинет. За да влезат в сградата на президентството, представителите на БСП бяха преведени през едни тайни входове. Сградата беше обградена от протестиращи хора. Всички представители на другите политически сили изразиха същите страхове. Разбира се, най-вече представителите на Съюза на демократичните сили, водени от тогавашния председател Иван Костов, от останалите членове и представителите на ДПС. Тогава за първи път разбрах, че страхът от непредвидимото в много голяма степен мотивира решението на този консултативен съвет. Попитай ги, добре, аз давам мандат на БСП, утре се гласува ново правителство. Какво правим след това? Кой ще укроти гнева на тези хора? Как ще се справим? Армия ли ще изваждаме срещу тях? Аз не би го позволил никога. И тогава и представителите на БСП при очевидно превалиращото мнение, че мандата трябва да се върне, се съгласиха и върнаха мандата, което отвори път за нови избори, които избори бяха спечелени от СДС и така България тръгна в съвсем нова посока на развитие. Let me say to people in the United States, Europe and all over the world who will see this tonight on television, this is a wonderful country. Come here and help Bulgaria build the future. Аз мисля, че отношението на Бил Клинтон към България имаше голямо значение за всичко, което ни се случи по-нататък. Той направи едно историческо посещение в страната ни. И това, което малко хора чужди на дипломацията ще разберат, но дипломатите го сванаха прекрасно тук. Той спа две нощи в България. Значи за президент на Съединените щати да спи две нощи в държава като България, една сравнително малка по това време, почти разорена държава, беше страхотен знак. Обикновено при визитите си Клинтон или американски президент обядва в една балканска столица и вече вечеря в друга. На други ден обядва в трета. Освен ако страната, разбира се, не се казва Великобритания или Германия или Франция, нали? Или Турция, да речем. Но това имаше голямо значение. Създадах ми една лична връзка, ако не звучи много нескромно, която имаше своето значение през годините. До тогава България изобщо не беше в обсега на внимание на Съединените щати. Преди да го посетя във Вашингтон, ние се видяхме на среща в Мадрид. Това беше последният момент, когато България можеше да подаде официално своята молба за членство в НАТО. До тогава въпросът за членство в НАТО се дебатираше, но беше на гражданско ниво, на ниво неправителствени организации и изглеждаше като вид екстравагантност. Съвсем друго беше, когато вече избран действащ президент иска от своя служебен кабинет, тогава начало с Стефан Софиянски, да напише официална молба за членство в НАТО. Спомням си, че те не знаеха как, обадиха ми се, господин президент, хубаво, ма как да я напишем? Казвам, аз също никога не съм писал молба за членство на една държава в НАТО и я написахме. И аз лично внесех тази молба и когато казах на Клинтон, че България категорично желая да стане член на НАТО,
Спомням си с какво очудване той ме погледна. В очите му се чете си въпрос, ама и вие ли? Тоест ние наистина хванахме последният вагон в последния влак. И след това защитихме своята позиция, разбира се, при войната в Косово. Това беше забележимия принос на България, когато България за първи път се легитимира като солидарен член на една евроатлантическа общност. Аз бях съвсем млад, президент тогава, без никакъв политически опит. Но България изведнъж стана важна сред бившите комунистически държави с факта, че благодарение на една силна национална енергия, на национални протести, България ясно, много ясно за първи път заяви национални приоритети, като тези на Чехия, на Полша, Унгария, които тогава ние наричахме отличниците на източния блок. Това отключи много силна надежда у хората, които чакаха промяна в България. Така че прозападно ориентираните българи, младите хора, инициативните хора искаха България да се нареди сред тези държави. Това беше и смисъл на моята победа като президент.